Здравейте, драги зрители! Тук сме по сигнал, че има подмяна на вота. Намираме се пред Общинската избирателна комисия. Ще се качим горе и ще проверим какво се случва там. Да, кажите. Какво правите, господина? В момента се оправяме протокола, госпожице. Поправяте протоколи? Да, поправяме протокола, защото и по указанията ни беше много ясно. И допуснахме и ние грешки, и на нас не ни е ясно. Много и просто е объркано. Имаме сигнал, че вие първо минавате през изчислителите и после влизате в... Естествено. Всичко трябва да бъде уточнено тогава. По закон е обратното. Ами, на нас където ни разпоредят, там влизаме. Кой ви е разпределил? Значи, има си разпоредители на вратите, които Кой ни е разпоредил? казва така. Минете, за да се види дали всичко е уточнено и след това идвате при нас. Какво попълвате? Нищо. Той се вече даваме. Какво ще давате? Защо какво ще давам? Защото трябва, какво сме сбъркали в протоколите. Сбъркали сте протоколите? Каквото ни каже ОИК, ние това правим. Значи искаме да сме изранни, както и те. В момента нещо не сме разбрали и те са по-запознати. В указанието е записано едно, обаче е написано на висок стил, не можахме да го разберем, допускаме грешки и затова сега не го поправяме, просто допълваме неща, които мислихме, че ни трябва да ги допълва, обаче трябва сме да ги допълваме. Това е целият филм. Знаете ли, че нямате право да са ви отворени чувалите с бюлетини? Абе, вие не сте човека, дето ще кажете. Превишавате си правата. И знаете какво правите тук? Господина, бихте ли ми отговорили на този въпрос? Бюлетините в секция. Имате ли право да го правите тук, отвън? Така се налага. Имате ли право? Имаме охрана, имаме наблюдатели, членовете на СИК са тук при нас. Вие нямате право да имате отворени чували с бюлетини, госпожо. Не знам дали знаете. Какви са тези бюлетини, госпожица? Или госпожо? Номер 13 виждаме. И 14. Защо ги обърнахте? Ние не може ли да ги гледаме, както ги гледат всички останали тук в коридора? Тук виждаме и празни бюлетини. И вие ли си ги попълвате? Вие искате да кажете нещо ли, госпожица? Както вижда, никой нищо не попълва. А какво прави? Имаме несъответствие, което трябва да го изясним. Какво е това несъответствие? Вие сте отворили чували с бюлетини и броите в края на коридора. Това не е законно. Тук са дошли журналисти, ни